В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Възлюбени в Господа, братя и сестри! Днешното възкресно свето Евангелие за неделята на светите мироносци ни разказа как Йосиф Ариматейски е измолил от Пилат, навярно чрез подкуп, е замолил тялото Христово и тялото Христово е свалено, повито в плащаница и положено в изсечения в скалата гроб. Тази плащаница, която Йосиф е закупил, в която е било повито тялото Христово и която първо двамата апостоли, Петър и Йоан, са видели в гроба непокътната. Припомням предишното Евангелие. Тичат двамата ученици, Петър и Йоан, към гроба, за да видят как така е изчезнало тялото на техния учител. Стигат до гроба, но Йоан е по-плах и по-чувствителен и не смее да влезе вътре. А апостол Петър с присъщата си решителност и безцеремонност влиза в гроба и вижда. И тогава влиза Йоан и пише буквално самия той: и видя, и повярва. Какво е видял, да е повярвал? Видял е плащаницата, както е било повито тялото, непокътната. Не е излязъл човек да е махнал. Тя стои така, както е. Тялото е проникнало през нея, преминало е. Тя даже релефно очертавала контурите на тялото. Това е видял Йоан и е повярвал. Видял е, че тялото по някаква необяснима сила е преминало през плащаницата. И на тази плащаница се е отпечатало неговото тяло. Как? Като негатив. Това е Туринската плащаница. Това е Туринската плащаница, която се пази в Туринската катедрала. Нейното представяне, показване пред хората беше последно 2010 година. От 10 до 23 март с една подробна мултимедийна презентация. Днес искам да ви разкажа за друга Христова реликва. За неръкотворният образ, чийто образ стои над всички царски двери във всички православни храмове. Това е образът на Христос, отпечатан върху кърпа. Така се рисува винаги. Неръкотворен образ. Христос по време на комунистическия режим и преди това, още от просвещението, от позитивизма, така е бил отричан. Отричали са неговото съществуване. В днешно време едва ли има благоразумен човек, който да не признава съществуването на нашия Господ Исус Христос. Те не признават, че е Господ, не признават, че е Син Божий, не признават, че е Бог, но все пак казват: да, историческите данни са неоспорими. Наистина е присъствал, наистина е съществувал. Но има и един друг въпрос за нас, особено вярващите. Реликвите, вещите, предметите, които са останали от негово време, реални ли са? Истински ли са? Или са фалшификати? Защото безспорно е, че тези неговите ученици и неговите последователи, които са го признали за Месия и за Син Божий, са тачили не само думите, не само словата, не само учението. Те са тачили безспорно и вещите, и предметите, които той е ползвал, до които се е докосвал. Човешката психика има такова качество.
да събира, да колекционира, да подрежда, да съхранява. И безспорно от негово време са останали реликви, са останали вещи, като Туринската плащеница, които се пазят и които са толкова подробно изследвани от толкова много екипи учени и с такава модерна апаратура, с такива технологии, че не можем да отречем техният свръхестествен произход. Те по никакъв начин не могат да бъдат възпроизведени, не могат да ги имитират, не могат да им се направят копии и не може да се обясни техният произход. 1898 година италианският фотограф, след откриването на фотографията, като прави снимка на Туринската плащеница, на изображението на нея и остава изумен. Той разбира, че това е негатив. Как може да се получи този негатив? Няма никаква следа от бои, никаква следа от рисуване, някаква вътрешна промяна, модификация на нишките. Изследвано е всичко, изследване и цветния прашец, по всякакъв начин произхода на плащаницата и всичко доказва, че тя е от времето на Христос, а изображението върху нея, което е негатив, не може да бъде възпроизведено. Та сега искам да ви кажа, дано да бъда, че съм по-кратичък за неръкотворният образ. 1979 година в едно малко градче една немска монахиня, сестра Бландина се казва тя, чете в едно списание една подробна статия за кърпата от Манопело. Свещен образ на Исус Христос, която се пази в едно градче малко Манопело в планинската област на Италия, Абруцо. Към тази статия има приложена и една репродукция, една снимка. Тя гледа образа, той прилича на някого, чуди се откъде го познава, откъде го е виждала и не може да се сети. И в един момент ти просветва. Ама той много прилича на образа на Христос от Туринската плащаница. Тя самата е иконописка, заинтригува се много силно и почва да събира всякакви материали за Туринската плащаница и за образа от Манопело. 5 години до 1984 тя събира материалите, от всякъде събира копия, фолия, работи, така и ги изпраща на един професор, на професор Булст, германец, който е специалист по християнско изкуство. Той получава всички материали. В това време при него е един друг професор по християнско изкуство от Григорианския университет в Рим. Те гледат материалите, виждат репродукцията в снимката и другият професор, той се казва Пфайфер, възкликва: ама че това е Верониката от Свети Петър в Рим. Коя е тази Вероника? За какво става дума? Така, има едно предание, че когато Христос носи кръста си към Голгота и пада, превит от тежестта му, при едно от паданията му, една жена на име Вероника му подава кърпа да забърше кървавата си капки пот. Христос се забърсва и връща кърпата и тя вижда, че на тази кърпа е отпечатан неговият така наречен неръкотворен образ. Първото споменаване на този образ, това е, че той е наречен, се намирал в едно градче в Кападокия. Това е в Мала Азия, това е областта, както знаем, на Свети Василий Велики.
се е намирал в една малка църквичка и е наречен кърпата от Камулиана. Камулиана е градчето, в което се пази кърпата. Той е близко до град Едеса, в който пък се пази Туринската плащаница. Защо те са там, тези реликви? Защо са там? Защото цар Абгар, царят на тази област, на това царство, е бил веротърпим. Той не е гонил християните. Знаем, че първите векове те са жестоко гонени от евреи, от римската власт. Там те са имали свобода и забягват там. Има предания, че апостолите безспорно са взели вещите, които са останали от Христос. Има предание. Един писмен паметник от 5 век в Грузия, апокрифен, който разказва, че Света Богородица е имала при себе си едно платно, една кърпа с образа на своя син и пред този образ тя се е молила до смъртта си. И така, от градчето Камулина кърпата с образа на Христос е пренесено в Константинопол. Там императорът го прави свое знаме, което се издига само когато императорът е начело на войската. И веднъж годишно само императорът е имал право да застава пред този образ, да му се покланя след съответно подготовка. Пост, изповед и причастие. От тук образът 574 е пренесен в Константинопол. Казахме така. В Константинопол. И тук има нещо много интересно. Това е средата на 6 век. До това време Исус Христос в катакомбите и навсякъде, където е рисуван, е представен като болобрат младеж, както са рисували младежите в гръцката митология. От това време, когато неръкотворният образ е пренесен в Константинопол, започват да секат монети с този автентичен образ, който познаваме и до днес. И в цял свят всички художници, и по-късно ренесансови, доста по-късно, рисуват този образ на Господ Исус Христос. Явно е имало някаква праикона. Тази праикона е неръкотворният образ, който гърците наричат икон Ахирепиетус, буквално икона, образ неръкотворен. Между изкуствоведите има известен спор. Кой образ е първо? Иконата, който е дал образец, истинския лик на нашия Господ Исус Христос, този му, който го познаваме. Повечето изкуствоведи смятат, че това е точно неръкотворният образ, защото другият образ на Туринската плащаница е неясен, той е негатив, а неръкотворният образ е позитив. Ще съкратя изложението си. Как образът поради размерици в Константинопол, Калиник, патриарха, го дава на папата Йоан VII в Рим. Как в Рим има едно разграбване, едно опустошаване през 16 век от германските и испански войски, които разоряват града и цял месец рушат, убиват, насилват, разпръскват светините. Хеми, те са християни, уж така. И не е известно как градчето, как кърпата попада в градчето Манопело в областта Ибруцо, където се пази и до сега над главния олтар. И когато споменатият вече професор Пфайфър отива там да го види така, той ахва. Но това наистина е изчезналата от Рим кърпа на неръкотворният образ. Така,
По времето на така нареченото просвещение, всички християнски светини и реликви и вещи са отхвърлени като суеверия. По-късно, по времето на позитивизма, на атеизма, комунизма, това продължава. Тогава науката е обявявана за най-големият, истинският, безпощаден враг на християнството. Обаче какво става? Нещата се обръщат. Нещата се обръщат, защото именно науката с модерните технологии, с модерните методи и апаратура, със своите шеметни постижения започва да доказва, че не напразно са почитани много от Христовите реликви, че не напразно са били тачени, че първите християни не са били лековерни, лекомислени и безкритични хора, които да бързат да се покланят и да тачат на случайни вещи, че те са тачили, както са били прецизни и критични по отношение на Словото Господне, по отношение на писмените паметници. Така са тачили и са проверявали и са се кланяли само на истински неща. Например, за науката, ако не беше открита фотографията, нямаше да можем да знаем, че туринската плащаница, образа на нея е негатив. Нямаше да можем да разберем по какъв начин е създадено. Ние сега не знаем, но знаем, че не е естествен. Е образа върху неръкотворния образ. И още малко, върху каква материя е нарисуван този неръкотворен образ. Тя е на светлина, е напълно прозрачна. От разстояние през нея може да се чете вестник. Ако пада светлината право срещу нея, не се вижда никакъв образ. В зависимост от това под какъв ъгъл пада светлината и под какъв ъгъл я наблюдава този, който я гледа, се вижда образа. Тази материя се нарича висон или морска куприна. Този висон е едно най-финно ленено платно, което служи само за одежди на царе и на жреци. И в това ленено платно технологията е много сложна и трудна, все то някак си е проникнато от седев. Седев, който се взима от мидите. Около 1000 миди са нужни, за да се получи 1 килограм седев. Това платно върху него не може да се рисува, защото има кристали, сол и боята се стича. То е като холограма, като фотография, като графика, като живопис. Когато Мартин Лутер го поглежда и казва, нищо не вижда, защото го гледа срещу светлината и казва, това е папска измама. И сега така, които го гледат по този начин, не виждат, но иначе се вижда много ясно. Медно-златисти гънки и това, което е удивило сестрата, блондина, за да почне да събира, тя като открива, че образа й прилича на туринската, тя намира фолия и ги полага един върху друг. И напълно съвпадат. Съвпадат очи, гънки, устни, даже съвпадат и белезите от побоите и от бичуването. Това наистина е удивително. Чрез съвременната наука се доказаха и се показаха много истински неща, че ние като християни имаме основание и можем с пълно да тачим, с пълно основание да тачим и да се покланяме на тези свещени реликви. Нека да го вършим, когато имаме възможност. Амин.